Нещо голямо трябваше да се случи и да се реши, защото иначе виждате вече 3 години Европа бавно затъва и липсата на политически решения, една след друга, вече 5 държави си потънаха просто заради това забавене. Днеска имаше много важни решения. Току-що говорих с премиера също пък от последните срещи за банковия съюз. Разбрали са се до края на годината да има банков съюз за държавите от еврозоната, които са готови. Ние ще изчакаме, както и от БНБ вече коментираха вчера, за да видим въобще каква е рамката за този банков съюз, защото все още много малко се знае, но пък предишното решение от късно вчера вечер или ранните зори да могат да се използват за Испания само, подчерта Меркел, директно пари от общия спасителен фонд за банките, а не да минават през държавния бюджет на Испания. Пазарите много добре го приемат. Току-що гледах примерно резултатите на Ирландия, само от днеска процента им лихвени е паднал почти с 1%. 1% пункт, така че е доста положително не само за Испания, и за Ирландия, и за Италия. Показаха, особено Меркел, германците, но като цяло всичките лидери, че могат да взимат и решения. Ако позволите още един въпрос в тази връзка, какви са очакванията на какъв дял от тези 120 милиарда евро може да разчита България? Те са само за страни в еврозоната, така че за момента ние нито даваме пари, нито взимаме пари, нито пък ни трябват пари, честно казано. Аз идвам от Западна Европа тази сутрин и всъщност все повече питат как сте направили така, че вече да сте и на малък излишък, защото знаете от края на месец май вече бюджета ни е на малък излишък, така че определено не ни трябват такива пари. Тук по-важното е спасението на еврозоната като цяло, защото еврозоната, ако си замине като валута, аз съм убеден, че няма да си замине, но просто липсата на решения вече 2-3 години наистина почнаха да тежат на мнението на анализаторите в целия свят. Така, добре, европейците, защото толкова дълго не могат да решат нещо сравнително тежко, разбира се, но решенията са явни. И за първи път се радвам, че две доста значими решения, които поне от година се говори по тях, бяха взети вчера и днес. Господин министър, каква е целта на днешното ви идване заедно с министър Вежди Рашидов тук? Целта е, както по Южното Черноморие сме почнали един голям проект за финансиране на археология и около нея, разбира се, други инвестиции, както в София много неща се правят, в Пловдив вече много неща се правят. Искаме и в този регион да направим не просто за един обект, а за серия от обекти, един инвестиционен проект, който държавата ще го финансира на първо място, така че наистина да можем да покажем не само голямата косматка, която е зад мен, а и някои от другите могили, които до сега туристи не могат да отидат, просто защото няма инфраструктура към тях, не са добре изложени. Финансови параметри, макар и много насурово. Предполагам, че Вежди Рашидов за това... Той казал 10 хиляди лева обеща. Не, те са съвсем други 10 хиляди лева. Не, това не е 10 хиляди лева, ще е доста повече от 10 хиляди лева. Говорили сме за около 10 проекта, в смисъл за около 10 обекта. Разбира се, тук има доста повече могили от 10, но все пак имаме една, която е доста разработена. Още, разбирам, 8 има, които са напълно разработени от археологическа гледна точка. И просто трябва архитектурата и туристическа, и пътна да се развие към тях. Става въпрос някъде за около 1,5 милиона, доколкото разбирам. И такава сума финансовото министерство е готово да отпусне. Това е извън тези 1,1 милиона, които са дадени за Шушманец вече, така ли? Да, това е извън сега дадените суми, които са по други програми. Това е финансиране от държавния бюджет, както го направихме по проекта Вия Понтика, примерно в Бургаско. По същия начин тук искаме да свържем няколко обекта, така че да може вече да стане туристически интересен пакет и като дойдат тук туристи, да са тук поне един ден. Министър Дянков, аз имам два въпроса да минем за БНР, свързани с доходите. Все пак хората са по-важни от фискалната дисциплина. Виждате, че гръцкото правителство каза, че няма народа да плати тежката дългова криза, определи 600 евро за минимална заплата при 120 при нас. Днес имаме 13% решение за увеличаване на електроенергията. До кога българският народ ще бъде притискан толкова много и ще стои в такава тежка ситуация с доходите? Най-важното е социалистите никога да не идват пак на власт.
50 години социализъм ни докара до тук. Ако видите в историята, България е била по-богата от Гърция, само че до тук ни докара социализма и 50-те години, които загубихме тогава, и последващите, само си спомнете Луканов, спомнете си Виденов, спомнете си Станишев. Те докараха трите ни кризи до сега. Да, в България все още положението е тежко, но се подобрява с всяка измината година на фона на това, което е средното за Европа. Да не забравяме, че Европа е в доста голяма криза. И това, че гръцкото правителство е казало, че ще се грижи за гражданите си, е похвално, разбира се, но фактите са, че само за миналата година те са загубили 30% средно от доходите си. Но така, с тези доходи не може да се съществува в България вече. Така че след 5 години, както се върви, средният българин ще бъде по-богат от средния грък. И затова се работи в това правителство. След 5 години... И затова ни трябва и втория мандат, за да довършим нещата, които правим в момента.